Аз слушах много внимателно вашето представяне в първата част на днешната дискусия. Направиха ми две неща впечатление, които са свързани във вашето изложение, бяха свързани. Първото е, че всъщност процеса, предложение, идеята България да стане 16-та република на Съветския съюз е била не само, че не е мистификация, която е добре известна и не е лъжа, а била няколко пъти, няколко пъти работено по нея, като втория път до края на ерата Черненко в Съветския съюз, тя по нея вече имало и план график, някакъв така наречения таймтейбъл в днешно време, от което вие споменахте две неща, че са били 100% изпълнени. Пълното обезличаване във външно-политическо отношение и второто е пълното обезличаване във вътрешно-политическо, свързано с националната сигурност. Тоест, МВР, репресивните органи на комунистическия режим в България са действали изцяло като екстензия, продължение на съветските тайни служби и съветската политическа полиция, нека така го наречем. Така ще някои думи повече в тази връзка. Това основното вие го казахте, че по-скоро мога да дам обяснение. Добре. Това е втория, два пъти Българска комунистическа партия, който е световен ужас. За конюнктурни причини, най-вече този ужас, за укрепи личния си режим и два пъти има такъв елемент, укрепа на личния си режим. Изключително тежките икономически проблеми, които се стоварят в България, поради некатърното управление, персонално разбира се отново на този живот. И по тази причина този живот на това пъти намира едно решение, което е идеологически мотивирано, т.е. постави идеологическите мотиви напред, на което Съветския съюз не може да откаже, т.е. предложение, на което не може да откаже. Тъй като според идеите на международното комунистическо движение, завещани от Ленин, и създаден от него единна световна комунистическа партия в лицето на Коминтерна. Крайна цел на комунистическите движения и партии, които ще идват на власт и комунистическо управление, е създаване на световна съветска държава. Социалистическа държава. Световна съветска социалистическа държава. Забележете, абревиатурата е същото SSSF. Или Всесветска комунистическа партия, както казва Димитър Благоев. Тоест и това ще бъде път към унищожаването на държавата като такава. Тоест да се приложи комунистически бездържавен, безсобственски бездържавен строй. Именно с тези две, с тази идеологическа мотивация, тя е много подробно разгърната, се прави първото предложение от декември 64-та година, по времето на Хрущов, който дори прави така, определя кога Съветския съюз и другите социалистически страни ще влезе в комунизма. Това трябваше да бъде 1 януари 80-та година. И след неговата смърт, разбира се, тази планове в абсолютно фантасмагористични умрях. После мисля, че убиха 2000-та година като втора крайна дата. В моето детство имаше си спомням. Тогава някакви такива, но те бяха по-плавни. Второто предложение е 73-та година, което Брежнев се утвърждава на начало на властта и след кризата в съветската система започва да разчиства на удобните му политици. Тодор Живков за втори път се чувства оплашен. Отново България пред тя е в тежка икономическа криза. И по тази причина, както първото предложение, най-важното е, че Българската комунистическа партия на пленуми, т.е. на най-високите си партийни форуми, секретни между на два секретни форуми, при които се подписват всички членове на ЦК. Ай, каймака, в един случай 130 и няколко, в втория случай 160 и няколко човека, всички поименно и единодушно се подписват да се България да стане една от съветските републики. Това, ако не е заговор за ликвидиране на държавния суверенитет, наказуем, впрочем, никога за това не се съди. Това е наказуем по тогава действащите конституции. В първият случай това е Димитровската, втория е Живковата конституция. Те са подсъдни за ликвидиране на държавния суверенитет по техните конституции и наказателни закони. Те са подсъдни. Това е колективен заговор, за който никой не са съдени и няколко пъти съм се повдигал този въпрос, винаги се отказва. Всъщност това е едно колективен заговор за ликвидиране на държавния суверенитет. Престъпление от най-висша степен на национално предателство, което заслужава най-тежко криминално наказание. Аз бях впечатлен. Втория случай, и нека да довърша, да давам пояснение. Това са самопредложения. Българите самопредлагаме и два пъти Съветския съюз по политически причини не го приема. Втория случай обаче Брежнев ни казва, ами опитай се да захлебите някой друг. И нашите провеждат една много активна акция да
привлечем и други мераклии да се присъединят към този процес. Лидери, които се чувстват несигурни там за своя килипи, но не се намира друг. По тази причина и Брежнев отказва. И разбира се, дава някакъв така жест към България, раздутите финансови преимущества, всъщност по-скоро за какъв пробития бюджет на държавата, като не сме бакотирали и ни премахва така възможността. Но по това започва се да се работи. Много дълго съм го писал, има пространни студии, разработи се едни планове, проекти за планове и започва системно работене. От съветска страна те се бават, още взето Съветския съюз гледа на България все пак като една от страните. Ние сме една малка точка и не най-проблемата, не им създаваме ядро. Поради тази причина дори това само натягане и само предлагане, такова до чак до така до лековатост, да не използвам по-тежка дума, то си само предлагане. Безродие, ама и самопредлагане, такова убийствено и такова нецеприятно самопредлагане. Съветския съюз така и никой не ни включва в най-привилегированите. Най-привилегирован е Полша, защото е най-проблемна. И към нея Съветския съюз до края всъщност отнася най-меко и дава най-много суровини и субсидии. Има една скала, унгарските и стопански историци го написаха. България не е от най-привилегированите в този смисъл. Дори това не помага. Но тези планове върват идеологически, те са на две нива. Тодор Живков, Лилов е по линия на идеологията, дълго време се занимава, както и целият екип. Но това са двамата хора, които са с ключово участие, големите идеолози, така и двигатели. В две области постигаме и сами се хвалим в отчетите си и пред съветското ръководство, като изтъкваме, че сме постигнали край на процеса. Това е в областта на интегриране службите за сигурност и това е добре известно, включително в няколко пъти цитираната книга на Димитър Иванов, той пише един факт. До кабинета на министъра, втория по големина и равен на него е постоянен представител на КГБ в България. За да се отиде до министъра, трябва да се мине през постоянен представител на КГБ в България. Заместник министър са след това, те са чиновници. Тоест, българските служби от това е край на 70-те години, сами го декларират, са всъщност като филиал. Те са териториално и оперативно допълнение към единната структура на съветските служби. И втората област, която се хвалим, че сме, че абсолютно сме се починили и интегрирали нашата външна политика и външно-политическо ведомство на съветското. Тоест, ние сме като поделение и те сме само под прякото им ръководство. Точно се свеждаме до статута на други две държави, които много малко хора знаят, имат собствена външна политическа от Съветския съюз. Три държави имат външно министерство. Освен Съветския съюз като цяло, има Беларус и Украина. Тоест, ние добиваме статута на трета относително автономна държава с номинално собствена външна политическа служба, както са Беларус и Украина. Този факт също хората не го знаят. Тоест, България става, се типологизира точно като една от съветските републики. Същия статут във външна политическа служба. Това е бил. Това довежда до втория ми въпрос, който искам да ви задам, да разкажете малко повече за въпроса. Не знам, може би за подробно. Това, че БКП всъщност спира да бъде българска партия. Да. Те сами си го декларират. На своя пореден конгрес Българска работническа социал-демократическа партия, в скоби тесно социалист, т.е. дясно тълкова марксизма, това е май 1919 година, решава да се присъединят към Коминтерна. А Коминтерна, аз го казах, сега тук ще го повторя, всъщност това е единна световна комунистическа партия, създадена по инициатива на Ленин, това е март 1919 година, която тя е единна световна партия, която трябва да бъде, т.е. това е създал Коминтерна, който е седалище в Москва и от създаването му до края е на издръжка на съветската държава. Целият му апарат, явен, неявен, агентурен, разузнавателен, терористичен и всички други, те са ръководени централизирано и финансирани централизирано от Съветския съюз. Това е световна комунистическа партия за провеждане на световната пролетарска революция, завещана от Маркс. Т.е. чрез една световна пролетарска революция комунизма ще се наложи в целия свят и това е неизбежното бъдеще на комунизма. Това е, според марксизма, няма друго бъдеще. Комунизма е единственото бъдеще. Друга версия за бъдещето на света няма. И тогава, 19-та година, май месец, значи това са само
два месеца по-късно от създаването на Комитета в Москва, където участва един статистикен българин Кръсто Ираковски и номинално представлява една Балканска комунистическа федерация, която е измислена. Тази така, българска партия, по-радикалната социал-демократическа партия, е ръководена от Димитър Благоев и под негово ръководство взима решение да се присъедини към Коминтерна. Причините са много и икономически, и организационни. При това тогава, 19-та година, света наистина след войната е още крайно стабилен, има брожение, вътрешни смутове. И те се присъединяват. На този конгрес се и преименуват от Българска работна социал-демократическа партия по изискването на Третия интернационал, като Трети комунистически интернационал. Но той е само интернационал, но всъщност е партия. Те се прекращават на ПКП. Българска комунистическа партия, тогава взима тази абревиатура, т.е. стават комунистическа партия и обявява, че борбата за завоюване властта е непосредствена цел, както изискват от Коминтерн, да създадат нелегална военна структура, която и правят и да изпълнят всички останали условия и се превръщат доброволно, присъединявайки се към тази световна комунистическа партия, да бъдем само секция. Излично Димитър Благоев, те много добре знаят. Това и в резолюцията го имат, че те са само секция на Световната комунистическа партия. Изследвали сте проблема дали тогава е имало някакви, трябвало да има някакви правни последици от това. Сега да речем закона ясно регулиран, не може да има външно политически такива формации. Тогава е много либерален закон. Комунистическата партия е една от партиите, при това втора по популярност. Това е време на политически радикализъм. Хората са озверели от войната, мизерия, разруха и радикални политически идеи партии тогава на сцената. Тогава, 19-та година, се създава Национал-социалистическата работническа партия в Германия, която Хитлер ще оглави и ще преформатира. 19-та година Дуч, Бенито Мусолин, създава фашистската партия. Както виждаме, 17-та година болшевиките взимат властта и 19-та година създават Коминтерна, т.е. световната комунистическа партия. Т.е. политически радикализъм тогава е възход и точно трите тоталитарни доктрини тогава са творени. И разбира се, те намират почва и в България, едно завършило с катастрофа участие, поредно участие в войните. Мизерия, безработица, стопанска и социална разруха. И тази политическа клиентела, разбира се, се възползва ПКП. По-късно ще получи нареждане и това е една фатална връзка. Те се отказват от собствено ръководство. И това е много важно да за да се дигне така наречено септемврийско въстание, това е нареждане на Коминтерна. По нареждане на Коминтерна през главата и в разрез с партийните решения се вдига септемврийското въстание. В разрез с партийното, Висши партийен съвет отказва, включително вожда, който вече е болен, Димитър Благоев, включително и Тодор Канов, който е организационен секретар. Старите партийни ръководители отказват, но под силата на натиска, а и това, че са поели безпрекословно да изпълняват нарежданията на Москва, те с края къща дигат да стане. Пак по нареждане на Москва продължават, въпреки разгрома, терористичната дейност, която трябва да е уж подготовка на ново въстание и се стига до тази трагична кулминация с 16 април 1925 година. Атентата в Света неделя е един от най-големите терористични актове изобщо в човешката история. До 2001 година. До 2001 година е един от най-големите. Вероятно с най-малко жертви, мисля. Ими 2002 са жертвите, директните жертви загинали в първите неделя и над 500 ранени. И то срещу политически и интелектуален и военен елит на държавата. Това е. Ами добре, да ни го времето, благодаря ви.